Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Отдавна не го бяхме правили и затова днес с Buy Monster решихме да се включим. А ако искате още от тези мини игри в Hypixel, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. И да не забравите, утре е 1 декември и започваме отново с стримовете, така че очаквайте утре по някое време да бъда наживо в Facebook страницата ми. Още не е сигурно към колко, може би към 6 или 5 часа след обяд. Ще видим. А сега ви пожелавам приятно гледане. Китара? Китара ще направим ли? Меч. Какъв меч, бе, брат? Ще направим лазерни мечове да се бият Сидиус и Вейдър, примерно. Йода ще направя. То по принцип е стейбър, ама няма значение. Добре, мечове, прави някакъв, аз правя Йода, а ти прави друг. Това ми кожен цвят. Започвам с този материал. Аз ще направя Бейби Йода, защото го знам по-добре от Йода. Така. Не мисля, че ще спечели. Не се притеснявай. Бебе Йода печели всичко, без да се замисля. Бебе Йода ще спечели един плесник зад главата. Еми той е същия като Дъртия, само че е бебе. То Дъртия на колко години беше? Няколко милиона? 900. А, 900 само. Мислих си, че е по-дърт. Няколко милиона. Тъмно кафяво. Това ли е? Окей. Тук да му направя няколко копченца. Направи му зелен меч. Чакай. Напомня. Аз ти казвам какъв да е на цвет. Ето тук ще му бъде робата, за да не е толкова нисък пачак, защото... Давай, само гледай да не го оплескаш, моля ти се. Що сплескам? Ако ми го кажеш. Добре, аз такъв и материал използвах преди. Да, трябва ми нещо за копчета. Черно, някакво друго. Вълна. Ето така. Правиш ти детайли. Кърчан да съм. Това такъв ли цвят да го правя, откъде да знам. Ще пробваме тъй пък да видим. Трябва да му направя различни обаче нюанси на зеленото. Кожата. Така. То младото беше една идея. Колко голям ще го направиш ти, бе? Ябо! По-малък, толкова по-сладък да се събрай. Знам, просто да са горе-долу еднакви размерите. Ето така. Така, помня, че имаше нещо мекичко около врата ли, какво беше? Чакай сега. Е, така беше увит, нещо бяло. Ба какво убиваш, бебе? Бе, това е Йода, бе! Остави ме! Ще убивам тебе! Ще те убием, майко, Василя, колко се си беш. Не бой се! Боя се. Няма сила. Трябва! По принцип да, трябва да се боиш. Защото аз го правя. Така? Направих ли го? Май. Мая, те с ушаци са. Имам 3 минути. Те ушите най-много ме притесняват. И аз да не те притискам. Я, има някаква форма на жаба. Да, знам, че не е жаба. Не бой се, бе, моето момче. Не ми говори така, стряскаш ме. Трябва да го направя по-голям обаче. Че няма място за очите му. Монстра ще ми трябва хелп. Не, никакъв шанс. Никакъв шанс. Действай по-бързо тогава. Не. Този последният етаж беше безмислен. Направих го разноглед малко. О, не. Това беше едно от нещата, които не иска да чувам. 2 минути. Добре, меча на Анакин беше син, май, да се едно, какво ти иде.
Монстър е помощ! Минути. Не съм му направил шаците. Те са му най-важни. What the robot? Кожа. На се, земи от уния очи, дете се знаеш ги описа и ми ги дай, моля те. Стой малко. Стой малко, нямаме време. Да, знам. Ох, косата му не траше такъв цвят, нищо съжалява се, косата му няма да е перфектна. Моля те, сложи му очите. Брат, нямам меч! Моля ти се, напил меч! Очите! Не мога да чакай! Има си ги очите! Добре, просто този ще убива бебето. Какво да направим? Това е. Какъв цвят да бъде меча на йогата? Какъв му е по принцип? Казвай бързо! Зелен! Къде има черно, бе? Това ще го издуя. Сложих му очи. Какво направи? Сложих му очи, брат! Ти не му беше сложил! Хубавите! На ми не стигнах. Защо не стигна? Защо като ти кажа да направиш нещо, не го направиш? Защото аз едвам стигнах за моята йоба. Те са направили мен и мечове. Само екскалибури са направили всички. Да. Набави очите, бе! Виж му кривите уши! Виж му кривите уши! Браво си. Всичките са направили само артуровци, така че имаме шанс някакъв минимален. То това е сатър, бе, брат. Е... Монстър едва ти е по-дебел от пишката. Да спечелим! Майнкрафт мечове. Ай, екскалибур, разбира се. Меча на ковалния. Оригинална идея, но зле направена. Хайде! Мъткай, бебе Йода! Мъткай! Те едно съм Дарк Сидиус с тези очи. Давай, гласувай за мапа. Няма да спечелим. Няма да мога да направя хубаво Васе. Добре, айде почваме от Европа, защото чакай. Америка не ги уважава. Зелено го правим, тъмно зелено. Чакай. Така, почвам с Англия. Стой сега! Така. Първо стой! Внимавай какво как правиш. Първо слагам световния океан. Как ще го сложиш, бе? Айде сега ще видиш. Ще сложиш, окей, ясно. Така. Ти си слагай световния океан. Готово, сега. Най-горе трябва да направим полосите. Монстър е започна, Англия твърде... Добре, правя полосите. Така, стой бе, аз правя полосите, стой! Ето така. Тука горе ще има един полос, стой да гледам картата. Чао да направя Антарктида. Аз горе-долу знам как е света, ама все пак. Правя Антарктида така. Антарктидата си няма идея каква форма е, така че просто... Това долу ли? Това долу е просто това, което е. Антарктида си, да. Тя си променя формата, защото е ледена, така че... Тя се топи със всяка година. Долу е някакъв лек полукръг. Горе е такова парче. Той ясно, че... Ама Англия е започна твърде близо до Америка, според мен. Нямаме място да се, това е Майнкрафт. Къде ще направиш Африка? Да, знам, стой ще направим Африка. Добре, аз ще направя Африката. Ето така ще почна. Добре, до тук да речем ще бъде Южна Америка. И сега... Не, не е звълна, моля ти се! Мико, духаш ако не е звълна! Бе, какво бял правиш, бе? Така. Звълна ще го направят, стой да гледай. Това тук е Южна Америка. Ето така. Тук е малко по-издадено насам. Ето
Като така. Дали ще разберат изобщо? Брат, това, което ще направиш, ще си извадя световната карта, защото... Ама аз това правя, аз съм извадил световната карта. Твърде голяма я направих, фак. Не, твърде... Правиха като Южна Америка, фак. Това тук се допира. Чакайте. Няма да игра с те. Знаеш какво си направил ти? Какво направил? Виж, направил съм за идеално. Защо взе това зелено? Ама чакай, аз ще сложа и тъмно. Въпросът е, че... Така, добре. Гренландия ще... Аз правя основата в момента. После ще нахвърли други цветове. Основата просто не трябва да обръщаме много внимание на нея. Е, така. Ти го заформи пък... Ей, сега, например, на тук виждам, че има кафяво. И ще сложа кафяво. Много дебело го направих. Ето така. Взем свето кафяво. Що не го взех? Айде, не. 3 часа не мога да го напиша. Защо не ми дава? Кажи, че това прилича, нали? Това е някакъв предмет, който не мога да ползвам, окей. Почна Америка, за да направиш Америка най-добре и американците да са доволни, така ли? И да гласуват за този клип с да. Бобуци. Това е много грозно, бе. Добри го поне до това да си личи, че нямаме място за Аляска. Той бе, брат ми. До това Аляска нямаме място за нея. Фак, джиджи. Готово. Чакай малко, какво си направил? Къде е Африка? Ти нищо не си свършил? Направих ти Гренландия, изтрих цялата Африка, защото я бях направил дълно. Аз ще направя Африка. Айде, разкарай ми се. Ето се разкарам, бе. Прави, моля ти, Русия, прави, Русия, знам, че Русия можеш. Моля ти. Де ще направи Русия, няма място за Русия, то няма, само Европа и Америка ще са тука. Брат, не сгъчкай я, просто импровизирай, моля ти се. Да, да ме мислят за олигофрен. Добре, да. Майка ти. Ето до тук ще бъде Африка, ето така и нататъка без повече. Виж колко място имаш за Русия и за Азия имаш чак. Васе, много дебели ги направихме. Няма. Не са дебели. Добре, Англия ще явно от вас. Ето тук полуостров Снежен, защо си го набичил, ми кажи. Само ми кажи защо. Това нещо го направи. Добре, Васе, кое е това според те? Моти се. Защото едното е Канада, другото е Гренландия. Да, и Гренландия не трябваше просто да я правиш. Ай, да игнорираме гренландците. Макар и да са малко. Да. А тя, които знаят, че има Гренландия там, какво правиш с тях? Чакай, тук е пустинието така насам. Май ще игнорираме България, какво ще кажеш? Да, и България ми заради този остров, дето ти направиш, трябва да игнорираме всичко. Така, аз отивам да правя... Добре, Индия трябва да я сгъчкам. Стой са. Ето тук остров, дето го запалиха. Не, какво е това? Не разбирам, какво е това. Стой малко, бе, прави. Виждам, че правиш Австралия. Да. Ама аз съм готов. Ми запълвай, като си готов. Добре, това е импровизиран свят, хора, не се получи. Ама то няма как да го съберем, твърде малко е. Ама ти искаш твърде реалистично и затова го усрай и няма България, не те е срам. Добре, нека и малко на индийците пясък, макар и да нямат много. Това ще е по-арабска държава, по-Индия. Чакай, то ето насам също има такова пясъчно гледам, ето насам. На Индия ще им дам малко почвичка също да има да се радват. Дисреспект към Индия. Така, давай сана тука, запълвай. Давай, че... Това е най-антиреалистичното нещо, което съм виждал. Добре. Направо е бомба. Бомба? Да, все едно е паднал атомна бомба. Ако ни гледа някоя госпожа по география, или... Да, тъжното е, че знаем как е разположено всичко като хората. Човек, няма как да го съберем. Давай, че няма да ни стигне време да го запълним. Ето, дай, пълни. Пълни света с щастие и любов. И със зелен. Ох, бъгна.
Така. Тук малко да им дадем пясък, макар и да няма. Добре. И ще направим още една Англия. Ето тук ще направим. Да се кефа. Не, добре, айде, готово, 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 готово. Чакай. Това е не. Васе, това е все едно... Ти осъзнаваш ли, че там са направили Европа и двете Америки и някакъв рандом континент, дет не съществува по срата? Не, това е Африка. Каква Африка? Тя не е пред Англия. Погледни, направихме го перфектно. Почти, като изключим разстоянията. Просто не трябваше да има... Познай какво? Африка! Имаме лака, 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 грешка, две по... It's time for Африка! Преместихме я малко така с 300 000 км. Там всички само за това са съсетили, бе. Нашата Африка е по-хубава от всичките си. А ето ти втори, виж! И ти ще кажеш, че нашето е зле. Добре, това е на друга планета. Ако кажеш, че е на друга планета, съм съгласен. Чакай! Чакай, ние сме втори? Това как е карта? Карка? Чакай, what? Добре, това е Дора изследователката! Нито съм я чувал, нито съм я гледал. Това е момичето, добре, което вижда всичко и пита къде е. Аааа. Ей, тук има туалетна хартия на рамото и. Вижда я. А вие виждате ли туалетна хартия? Къде е? Можете ли да ми подскажете? Първото го спечелихме, на второто завършихме на второ място. И аз не знам защо Дора изследователката беше пред нас, при положение, че думата беше карта. Но няма значение. Ние сме доволни, надявам се и вие. Ако сте, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!